Здравейте, приятели! Няколко от последователите ми ме попитаха как правя микроджиг главите си. Сега ще ви покажа 3 лесни варианта, по които може да си направите микроджиг глави вкъщи. Първият и най-лесен вариант е с олово за пувка. Избирате си кука, в случая ще ползвам осмица, за да се вижда по-добре. Избирате си грамаж, в случая съм избрал 0,20. Взимате куката, тежестта. Целта е да вкарате куката в прореза на оловото, което може да е малко трудно. След което взимате клещи и стискате оловото за куката. По този начин. И центрирате да е средата. Ето така. При този вариант аз не го харесвам, защото има вариант оловото да започне да се движи по куката и след няколко мятания винаги трябва да оправяте оловото нагоре. Да, лесен, бърз начин, но следващия е също толкова бърз и лесен, но е по-добър. И така, за втория начин отново избирате кука. Тежест, която ще използвате. И тук вече използваме лепило, бързо секундно лепило, за да прикрепим куката към оловото. Отново вкарвате куката в прореза на оловото. Като гледате да е центрирано. Ето по този начин. Стискате леко оловото. И слагате една капка секундно лепило. Внимавате да не си залепите пръстите, като мен. Обирате излишното лепило с една салфетка. И вече е готово. Но трябва да имате в предвид да внимавате лепилото да не попадне в окото на куката. Не е проблем, просто трябва да го изчистите, ако попадне там. И така, за третия вариант ще използваме UV лепило, което се втвърдява с UV фенерче. И волфрамови отежнения, в случая с 3,5 мм.
Взимате си едно упражнение. Кука. При волфрамовите упражнения, не знам колко ще се види, те имат два прореза, един широк и един тесен. Взимате куката и нанизвате тесния, така че той да стане най-отпред на куката. Ето по този начин. След което взимате ловелепилото и слагате една много малка капчица в отвора. Взимате фенерчето, светвате и то втвърдява. Това е доста бърз и лесен начин, но волфрама е леко скъп, както и лепилото. Тук се изискват повече неща, отколкото предните два метода. Всичките методи вършат работа, просто някои са по-удобни от други. И ето, той вече е втвърдил. И джиг главата ни е готова. Другото предимство на волфрама е, че не е токсичен като оловото, което все пак не е малко предимство. Благодаря ви, че изгледахте този видеоклип. Ако ви е бил полезен, оставете по един лайк. Ако имате въпроси, задайте ги в коментарите. И успех, опънати линии и здраве!